В българския футбол има редица съперничества с богата история. Съперничества, които разделят градове, приятели, колеги, та дори и семейства. Когато в календара на родния футбол обаче удари часът на вечното дерби, тогава вече става дума за матчът на мачовете. Спор отвъд самата игра и точките. Тук се залагат на карта гордостта и мечтите. Тук се сблъскват два съвсем различни свята. Това е съперничество, раждало легенди, създавало история, мачове, които остават във фолклора завинаги. Привет, приятели на футбола, здравейте и добре дошли на националния стадион Васил Левски за зрелището, наречено ЦСКА срещу Левски. Брат, през седмицата имаме мач с Локото за купата. Събота с ЦСКА. Вече малко трябва да сме по-сериозни тази седмица. Трябва да бием тези чурбари. Ай ставай малко да тренираш. Не бе, спокойте. Ще ги оправим. Петков, който се разписа в предходната среща. Този път подава на близката града, откъдето топката е отклонена. В 14-та минута Левски повежда в резултата. На нарушение Фадига. Подаване към Уелтън. Възможност за Левски да покачи аванса в резултата си. 2-0 за сините. Именно поради тази причина това голямо завръщане бе толкова силно. Края на този спор в днешната вечер. В търсене на петия си гол в FBet Лига от началото на сезона, Рикардиньо се засилва, очи в очи с Хоркаш и бележи. 3-0 за Левски, сините очевидно, вече извън всякакви съмнения. Ще спечелят домакинството си срещу Локомотив Пловдив. По-труден тест в гостуването си на Лудогорец. В крайна сметка в днешната вечер тези, които имат поводи за радост, са домакините след успех с 3-0. Да се изгуби. Спока, брат, нали бихме Локото? Обаче с ЦСКА играем. Трябва да сме малко по-сериозни, нали знаеш? Ще опъкам от тях. Би чорбата, по главата, би! Сезере, искам да ги смачкаш тия чорбари, както смачка Локото. Да, е много ясно. Бате, може ли един подпис, бате, моля Да, се? разбира се. Благодаря ти, моя бате. Айде, ръцете горе, ръцете горе. ЦСКА и Левски, като балансът е равен по една минимална победа. А каква ще бъде историята на днешния спор? Предстои да научи. И повече опции пред Станимир Стоилов, с който може да играе и в средата на игрището. Тук той открива резултата всъщност. Да, Георги Миланов в случая се разписва. Левски повежда в резултата. Фантастично изпълнение! Като наставник на Левски направи да накара хора като Жуазиньо и Зе Суареш да се бранят, а тук ЦСКА изравнява Греъм Кери. Кой друг, ако не Греъм Кери, да излезе на сцената? Подаването е за Жорди Кайседо, той очевидно е по-бърз от Христо Шелис. Възможно за ЦСКА! Топката е във вратата! Обрат за армейците, Жорди Кайседо се разписва във второ поредно дерби срещу ЦСКА и армейците вече водят. Аре, Сезере, стягай се малко, бе, момче. От тебе нищо няма да стане, ако продължаваш така. Букук, какво ме гледаш? Брат, това се знае, защо прави така. Тотално изключи футбола. Всяка вечер го виждам по дискотеки, барове. Трябва да се стегне, че така няма да стане. Как си купеш? Аз съм добре, ама ти до кога ще я караш така? Какво съм направил пък? Вчера беше на бар, днеска на мача, пак не знаеш къде се намираш. И ти ли? Да. Здравей, Сезер. Първият въпрос е: какво мислиш за важния загубен мач срещу ЦСКА? Какви ще ви са плановете за напред? Разбира се, мачовете срещу ЦСКА са винаги важни за нас като играчи на Левски. Отбор обаче
Мисля, че ако работим по план и спазваме указанията на треньора, нищо няма ни попречи този сезон отново сме шампиони за 28 път на България и като цяло това мисля, че няма да има някакъв ефект върху нас. Какво мислите за отношенията ви с феновете? С две думи за феновете мога да кажа, че трябва да се концентрират като цяло върху моето представяне на терена на тренировките, отколкото моят личен живот и представянето ми извън терена и тем подобни. Благодаря. Какво ще правиш след края на сезона? Нали ни предложиха договори? Предложиха няма, не съм го решил, брат, обмислям още. Какво обмисляш? Кой обмисляш? Може някъде чужбина, брат, не знам, не съм решил. Еуфория в червено, след като ЦСКА докосва финала в турнира за националната купа. Еуфория и в синьо, тъй като Левски е изключително близо до първата си шампионска титла от 2009 година насам. А освен това сините вече имат нов собственик, който пристига с обещанието. А тук дали ЦСКА няма да излезе напред в резултата? Да! Кошмарна грешка в отбраната в синьо. И червените ликуват в 11-та минута. Може най-добре да се справя в защита, а тук Левски изравнява. Грешка в отбраната на армейците дава възможност на Евертон бала да вкара. Флекс вече в наказателното поле. А Карабурас! 2-1 за Левски! Изключителен обрат в края на първото полувреме. Сините вече имат аванс. Няма купа! Няма титла! Няма вече ЦСКА! Wake from your sleep, the drying of your tears.